Pixels only. Така, пишеш кода, влизаш в приложението, малко ти зарежда. Имаш 3 безплатни неща, можеш да си избереш колко неща искаш. Аз малко си взех от тях, ще ви ги покажа и сега. Тези 3 неща, избирате нещо или няколко неща за 50 лева и тези неща са и безплатни. Плюс ще получавате, мисля, че ваучер за 160-150 лева. Да го пише, 180. Не казвам тези 3 неща да са от най-скъпите и хубавите, които може да вземете и за 50 лева да вземете акула. Но го казвам. Това е свободна воля. За разлика от теб. Взехме нещо и за котките. Това трябва да се отгоня бук. Виж, това е страхотно. Естествено трябва да спортуваме. Рар. В следващото видео това ще го строим. В следващото видео ще покажа още от нещата, които си взех. Пазарувай от тему, вземи 3 безплатни неща на мъжи. Рар.